Усети как се чувстваш, усети какво се случва в тялото и в ума ти към този момент. Без да съдиш, без да поправяш или да променяш. Просто бъди запознат с това какво се случва в ума и в тялото ти. Сега си поеми 5 вдишвания през носа бавно и дълбоко и издишай за 5 секунди след това. Отново. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И последно. 1, 2, 3, 4, 5. Издишай за 5. 1, 2, 3, 4, 5. Сега си поеми бавно и дълбоко въздух през носа с твоето темпо и издишай отново с твоето темпо.